Преди 2 седмици вложих 11 700 евро, рискувайки всеки един цент, който изкарах от видеомонтаж. Всички ми казаха, че съм луд. Имах стабилен доход, но едно нещо ме чувъркаше много. Имах 8 абонамента за AI. Това са 450 евро, един наем в София. Всеки път, като исках да генерирам някоя малко по-абстрактна снимка, минавам през 3 сайта и общо взето плащах за нещо, което не доизползвах. Затова инвестирах всичко и създадох Генерирам БГ. Пишеш космонавт язди акула и след 5 секунди я гледаш готова. 83 AI модела, Veo, Klink, Swidens, Nano Banana и още много. И да, още има някой друг бъг, но пък за сметка на това получавате супер качествени видеа и снимки. До момента имаме 5500 генерации, като целта ми е да стигнем 1000 активни човека на ден. Дали ще успея, не знам, може и да изгубя всичко, но идеята ми е да документирам абсолютно всяко едно нещо, всичко да е пред очите ви. Всяка една цифра, всяка една грешка. Последвай за още и коментирай модел, ако искаш да пробваш да генерираш напълно безплатно.